премина през трима футболисти от прави удар, който Артур Мота спаси. Иначе шестия гол бе много близо. Поема да каже Локомотив. Страхотно движение на Зварко. Сигури си позиция за изстрел. Отново близка дистанция и спасяване на... Макун ще стреля. Прекрасно изпълнение, насочено към далечния ъгъл, но и нова добра намеса и реакция от Артур Мота. Фурие и спасяване от Мота. Спасяване от Артур Мота. Каквото може да се случило като изпълнение. Удар към вратата. И спасяване от Артур Мота. Добро изпълнение. Което получава, намира Филип Ежике. Филип Ежике сам ще вратаря. Какъв пропуск на Филип Ежике. Артур Мота остава герой в двубоя. И сега дори може да шутира правилно точно в Артур, който се намесва. Двама на един. Стояновски дали ще намери Шанде. Излиза Артур Мота, за да протегне. И да разпределя. Другото движение от Адриан Кова. Страхотен шут на Кова. И отново Артур Мота. Омар Баев. Топката е на силния му ляв крак. Пак бразилския страх. Се влиза навътре. Може и да стреля. Спасяване на Артур Мота. Всъщност Спас Делев. Той добра игра с пета. Удар след това на Доминик Янков и спасяване на Артур Мота. ЦСКА тук вече много по-добре. Идва топката за Петко Панайотов. Артур Мота с страхотна изява. Бетлига. Сега дали Славия няма да отговори на удара? Не, защото Артур Мота се намесва по брилянтен начин. Ето е първата добра ситуация за гостите. Стоев обаче без спрят от Артур Мота. Вече всичко е в юрисдикцията на гостите. Сега възможност за двойно спасяване на Артур Мота и сигнал на Георги Гинчев. Локомотив започва да създава все по-чисти и по-чисти. Дадени безвъзмездно на Берой. Вече всичко е в юрисдикцията на гостите. Сега възможност за двойно спасяване на Артур Мота и сигнал на Георги Гинчев. Локомотив започва Своя съотборник. Се оказа най-съобразителен, за да си нагласи топката за удар. Много добро изпълнение на Илия. действия за атаката на Левски. Сола се размина с топката. След това удар и на Радослав. Част с кола. А Ботев врата с прекрасен шанс и спасяване един. Минчев разменят подаване вече в наказателното поле. Топката е продължена до Янис. Много силен процент на точни пасове. Още едно центриране, което приключва безславно в сигурните ръце на Артур Мота. Който да се партнира в халфовата линия с Стефан Гаврилов. Центриране сега на Жулелами и отново Артур Мота. На тази атака Радослав Бидженов. Отговор е положителен, само че Ибрахим Мухамад. Едва ли ще ги намери на терена в момента. Възможно за ЦСКА и пак Артур Мота. Не лошо е неговото центриране. Тук. Шут сега на Катеринито. Още едно спасяване на Мота. Преди това сезона във втора лига. Още едно центриране. Мота боксира. Гашпер Търдин, който опитва удар от дистанция. Спасяване на Артур Мота. Мартин. Корнер, който е изпълнен на границата За Локомотив. Станоев с интересна топка. Сега и след това изпълнение на Спас Делев. Директно. Журнал с центриране. Артур Мота се намесва. С прекрасен пас. Пробва скоростта на Жулиано, който стреля. Намеса на Локомотив при тези центрирания без проблем обаче за Артур Мота. 5 попадения са вкарани от защитници. Ето го изпълнението. Няма проблем за Артур Мота. Средно Локомотив изпълнява по 3 ъглови удара на матч, така кажем. Опит за удар, който бе блокиран. Тук бе. Пери Серпер с още един удар.
Още един опит за далечен удар, този път доста по-разиграта с Жоал Педро. Последният центриран отново към Асен Чантъров, този път страхотна намеса.